Hey. 준비 Big Style. The Takeover Crew. Big Shot. DJ Swed Lu. Swed Lu и Big Shot. Слушав микстейпа, микса. Този скачаш бит, осилваш от колата. От този скачаш бит, мърда дупе до жената. София гори, пак има пожар. След сноп, с кой ще запалиш бешамар. Боли ме кура, знам какво правя. Няма цел с която да не мога да се справя. Всички в клуба са мои хора. Frontline hustle, на пуда е отбора. Римуваме и правиме миксове добре. Братле, познай къде. Джим Бим. Вземи си Takeover 3 и се взреби. Чуй тази музика и после помисли кои са най-добри, кои са луди и кои карат хората да бъдат весели. Чаткаш ли? Мястото е също онзи клуб, гъдето предния път ми каза, че съм луд. Аз вървя с чашата със след, озъбен и усмихнат, отново всичко пак ми е наред. Безсмъртен и непобедим, сряда вечер знаеш партито в Джим Бим. Предпочитам да е тъмно, отколкото светло и винаги гърме, когато пуска DJ Swed Lu. Аха, коста в България, специално за вас, ваше любим DJ Swed Lu, заедно с Шамана, aka Big Shot, Чичир. The Takeover 3, влезе тръгано от клуб Джим Бим, София, най-якото черни парти в цяла България.